Си говорим за пари. Парите обаче на столичната община. Бюджетът, Георги Георгиев тази сутрин е говорил от ГЕРБ Георги Георгиев и е заявил, че всички политически групи трябва да се срещнат, за да обсъдят бюджета. Има спад няколко милиона лева на приходите. Това е заявил той пред БНТ. По темата поканихме Бойко Димитров, общински съветник от Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София, Станислав Младенов, общински съветник от БСП. Здравейте, господа, и добре дошли. Добър ден. Тук, уважаеми зрители, за вас да кажа, че отправихме покани и към ГЕРБ, които отказаха да дадат свои представители. Отправихме покана и към Има такъв народ, които също така отказаха участие. Поканихме и професор Вили Лилков, който обясни, че по-скоро ще се въздържи и ще участва евентуално другата седмица, когато се запознае с повече детайли от бюджета. Хубаво, имаме бюджет. Обаче той не може да бъде използван, тъй като на практика Общинския съвет на София не работи поради липсата на председател в момента. Шести, седми път мисля, че неуспешно. Аз вече изгубих бройката в опитите ви да си изберете председател на Общинския съвет. Правилно ли обяснявам цялата картина, господа? Заповядайте. Да. Първо е факт наистина, че Столичния Общински съвет все още не работи. Следващата седмица също имаме насрочено заседание. Ние продължаваме разговорите с всички групи, включително и с колегите от БСП. За съжаление, все още нямаме финално решение, но се надяваме и в тази седмица. Ние сме направили своите отстъпки и предложения да се намери решение, така че на 25-ти вече да има избран председател, дори той да е само временен и да може да почнем реалната работа. Господин Младенов, къде е проблема? Дайте простичко да го обясним на хората. Къде е проблема? Политическо его някой иска да стане председател на Общинския съвет? Или има наистина смисъл в цялата тази агония, защото то се превърна в агония? В момента столичани на практика нямат бюджет. Вижте, значи решението не се корени само и единствено в БСП. БСП не може да бъде заложник в вътрешно-коалиционната проблематика на управляващите, на тези, които спечелиха изборите, защото те не управляват към момента, но спечелиха изборите. И отделно, когато се тръгне да се правят разговори за подкрепа, най-малкото не се ходи да се режат паметници. Защото поддържането на историческата памет е нещо, което е важно за нас. И всъщност това е част от големата проблематика, че ние започваме да рушиме и започваме да водим един диалог, когато тръгваме да рушиме нещо. Това не е нещо, което е конструктивно и не е нещо, което ни одобряваме. Господин Димитров, как отговаряте? Аз отговарям с това, че още преди да започне демонтажа на фигурите от паметника, за да бъдат те реставрирани, от БСП имаха ясна заявка, че те спират преговорите с нас, но аз не мисля, че това е най-важната тема. Ние продължаваме разговори с всички групи, търси се решение така, че да почне да работи и Общински съвет, защото всъщност общината се управлява. Ние имаме кмет, имаме заместник кметове, които те си вършат тяхната работа. Както се вижда, ето и по бюджета, за първи път ние имаме наистина толкова детайлен бюджет. И какво готов от това обаче? Все още има достатъчно извинявайте време. Извинявайте за начина, по който ви питам, но окей, има бюджет, но тези пари могат ли да се усвояват вече? Ние имаме достатъчно време, в което трябва да приеме този бюджет. Тоест, ние сме абсолютно в рамките на сроковете, които без са заложени. Без избор на председател можете ли да изберете, да гласувате този бюджет? Без избор не можем. И ето, за това казваме какво от това, като го има разписано. Аз това обяснявам, че ние от нашата група вече сме направили немалко отстъпки. Продължаваме разговорите. Така че първо сега на 25-ти да се опитаме да изберем председател. Ако нали, и тогава не се постигне споразумение, имаме още и една сесия възможност. При да спаднем вече в едни много тежки ситуации, където ще се обсъжда дали изобщо е легитимен то Общински съвет. Но това по никакъв начин не спира приемането на бюджет, който по закон трябва да се приеме средата на февруари. Искате ли да ви помогна малко? На мен или на вашия колега? На нашия колега. Добре. Вижте, значи, когато се водят ние разговори и когато вие дойдохте и спечелихте изборите с заявката, че ще се промени управлението на града, начин на функциониране на самия град, вие казахте, че ще питате гражданите. Ето, ние ви правим предложение, внесеме го това предложение, да проведем референдум, какво правиме с тъй наречената княжеска градина и с паметника на Съветската армия. Нека не политиците от ляво и от дясно да говорят какво трябва да се случи в това пространство, нека гражданите се произнесат. Ние ще се съобразиме с мнението на гражданите, абсолютно безусловно и това ви го гарантирам. Ето, това е първия атестат, първия рубеж, за да покажете колко е вашата демократична промяна. Господин Младенов, преди да дам думата на господин
господин Димитров да ви отговори на това предложение. Аз се замислям като гражданин на София и с постоянен адрес София, т.е. аз съм столичанка, образно казано, макар и не от София, но живея тук и очаквам да се правят инвестиции, да се променя инфраструктура, да се случват някакви неща в София. И слушайки ви, предлагайки този референдум, вие позиционирате като основен приоритет паметника на Съветската армия преди парите, които всеки един от нас, хората, които живеят в столицата, искат да нямат дупки пред дома си. Най-елементарното ви давам. Логично ли звучи да се прави референдум за паметниците, същевременно през това време да остава блокиран бюджета? А кому беше необходимо влизането в тази ситуация? Вие кажете. Не съм общински съветник. При всички случаи не на нас. Всъщност аз искам това да кажа. Тоест, работещо ли е това предложение, ми кажете? Защото пак на практика няма да отпуши работата за София. Защо да не отпуши? Как? Как няма да отпуши? Вие си представяте, т.е. вие искате първо да се проведе референдум и чак след това да се избере председател. Ние искаме да имаме насрочен референдум и нещата ще потъгнат според мен. Значи ако се насрочи референдум, вие ще подкрепите и ще водите разговори. Аз те поставям такъв ултиматум. Аз казвам, че това е едно предложение, което може да бъде направено и то би било обсъдно. Какъв отзвук ще има за отпушване на ситуацията и справяне с тази криза? Само един въпрос искам да ви попитам. Да? Извинявайте, ама защо търсите решението само единствено в БСП? А защо мислите, че го търсим само в БСП? Ами защото колегите така се фокусират. Аз казах, че ние колегите ви къде се фокусират, не знам. Групи. Ние сме ви поканили всички. Аз затова разказах и на нашите зрители. Отказаха от ГЕРБ, отказаха от Има такъв народ, професор Вили Лилков и той отказа. Винаги правим форматите, защото очевидно проблема не е в една политическа група, а е във всички ви, които не може да се разберете вече колко време. Аз искам малко и да върнем фокуса, тъй като председател ще бъде избран. Ако не на 25-ти, на следващата сесия той ще бъде избран. Сигурни сте. Какво? Аз не мисля, разчитам на разума на всички политически сили. Защото аз не мога да си представя и колегите от БСП, как ще излязат примерно май или юни месец, да обясняват, че софиянци трябва да гласуват още веднъж за Общински съвет и че половин година в София Общински съвет не може да работи. Аз това казах. Ние сме направили стъпки назад, ние продължаваме преговори така, че да се намери разумно решение и наистина разчитаме и в крайна сметка, че останалите политически групи ще осъзнаят, че не може да се работи по този начин. Господин Младенов, в някакъв смисъл резонно отправя поглед към вас, като най-голяма група в Общинския съвет. И всъщност от вас наистина трябва да дадат основните предложения. Какви са вариантите? Защото казахте, че имате варианти и тепърва на 25-ти, да не сгреша датата, очаквате да има развитие по въпроса. Какви са вашите варианти на вашата група, които ще предложите под формата на предложение за решение на вашите колеги? Нашите варианти до сега сме ги предлагали. Имахме предложение за ротация. В момента се обсъжда и варианта за временен председател. Включително е на масата и темата този временен председател да не е от нашата група. Но това трябва да стане с ясни споразумения какво се прави в първите месеци. Защото избора на председателя е само една част от цялата работа на Общински съвет. Да. Ние трябва да знаем как ще структурираме комисии, как ще се приеме този бюджет, който вчера беше публикуван. Така. Защото това е основната цел. Ние не е само цел просто да имаме председател, а да започне работата, така че това, което вие казахте, ги интересува гражданите. В този бюджет има заложени средства за много важни приоритети за града. И затова ние сме отворени, включително днеска, сега по обяд има среща на кмета на Столична община с всички общински съветници от всички групи. И положителната новина е, че за сега поне има индикации, че абсолютно всички ще дойдат на тази среща. Това е добра новина. Да. А по отношение на вашите варианти за временен председател, за тази ротация, всъщност това са предложения, които отправиха и малките групи в Столичния общински съвет. Визирам ВМРО и Синя София. Това беше отхвърлено. Сега как мислите, откъде получавате позитивните сигнали, за да смятате, че има шанс? Предложението за временен председател не е отхвърлено. Аз това казах, че продължават тези разговори. Въпросът е, че трябва да се намерят и 31 съветника, и които да подкрепят Лилков. Това решение. Да. Но то мисля, че не намери мнозинство. Значи то не е гласувано в зала. Това казах, ние продължаваме разговорите. Търсим точно това мнозинство, което да отпуши работата на Столична община. С ГЕРБ говорите съвет. Ли си? Сега ще ви дам думата, господин Младенов. ГЕРБ винаги сме ги канили на срещи. Да. Те никога не са приемали нашите покани. До сега се явиха веднъж на среща само покана на господин Лилков и господин Контрера. За съжаление тази седмица, независимо, че пак поканата не дойде от нас, от професор Лилков и господин Контрера, те пак не дойдоха.
Но днес все пак ще се видим. Но днес ще имате среща с кмета. Днес с абсолютно всички групи, но тя е на тема бюджет. Господин Младенов, добавете каквото искахте да добавите да ви попитам и двете групи дали ще отидете на тази среща пък за бюджета, която инициира Георги Георгиев в това изявление сутринта в БНТ. Не съм запознат какво е. И аз особено, но чета какво е разказано в медиите. Аз може ли малко да уточня? Всъщност господин Георгиев говори за тази среща, която попука на кмета Терезиев. За бюджета. Това ли? Да. Сигурни ли сте, че това? Да, абсолютно. Ние ще бъдем в един час на тази среща. В момента даже колегите работят над бюджета, който вчера беше качен за обществено обсъждане. Той е доста така обемен като материал и изисква едно по-детайлно разглеждане, включително и на числата, както и съпоставка с миналия бюджет, защото има някои цифри, които също мене така ме озадачават и те изискват своето допълнително разяснение. Давайте да влезем в конкретиката, защото и бюджета бяхме позиционирали като тема днес за вас. Едно от нещата, които не виждам, е увеличението на заплатите на транспортните работници, които работят градския транспорт. А това вчера се договориха. Може би ще бъде внесено допълнително. Аз там мога да дам пояснение. Очаквам да ги дадете и очаквам да дадете колко ще е увеличението, защото се говори за едни 15%, а настояването е за 30%. И ако ме питате откъде ще дойдат парите, ето пълно мога да ви кажа какво се случва, да ви попитам какво се случва, например, с парите, които са предвидени за улица Народно хоро и Народен герой на обща стойност около 11 милиона лева. Ето оттам част мога да дойдат парите. А знаете, че идвате с проекти, които са започнати и те трябва да бъдат довършени, но да говорите, като наистина транспортът е много важен въпрос. Да ви отговори за транспорта. Да. Ако искате ви продължете с другите ви забележки. Транспорта не го виждате в бюджета, защото това са средства, които минават през транспортните оператори и през Центъра за градска мобилност. Повечето пари, които са необходими за увеличението на заплатите, ще дойдат първо от по-големите приходи от продажба на превозни документи. За щастие в момента вече градският транспорт се върна на нивата от преди COVID-кризата и всъщност имаме много добри постъпления от продажба на превозни документи. Ще дойдат и от по-голямата компенсация от държавния бюджет за намалените цени на карти. Тоест, ние тук запазваме компенсацията от точно 30%. В момента това, което и вчера беше договорено с синдикатите и което ние казахме, че възможно с тези средства, които в момента разполага Столична община, е 15% от 1 март и да се търсят възможности, включително и по-голяма подкрепа от държавния бюджет, което и синдикатите поеха ангажимент да действат в тази посока. И ако се намерят такива средства, вече късното лято или есента да се говори за второ увеличение. Това, което виждаме от различни фейсбук публикации на различни синдикални лидери, е, че всъщност тези 15% не са достатъчно приемливи за транспортните работници и може би не е лошо на ниво Столична община да обвържеме привлекателността на професията и с една обща социална политика за самия сектор. Защото според нас е редно да имаме едни гарантирани жилища за транспортните работници. Защо да не говорим за гарантирани... Откъде ще дойдат, господин Младенов? Аз тук веднага имам... Чудесно, но откъде ще дойдат? Ма веднага ще ви кажа. Значи този бюджет е 2 милиарда и половина. Ако тук няма откъде да дойдат, не знам откъде друго да могат да дойдат. Да се строят тепърва и да се дават тези жилища на хората. Ама разбира се, ние трябва да имаме целенасочена социална програма и трябва да имаме цялостна политика по отношение на кои професии са ценни за нашия град. И тук идва моя въпрос. Ще дадем на градския транспорт на служителите, ще излязат и други сектори, които също ще смятат, че са част от заслужилите да получат тази подкрепа. Борбата за социална справедливост е изконна борба на Българската социалистическа партия и ние няма да се откажем от нея. Мисълта ми е, това е чудесно, мисълта ми е, има ли достатъчно средства да се даде на един бранш, като се появи втори, трети, четвърти, това... Трябва да почнем се пак от някъде. Дам обяснение. Извинявайте, само за секунда. Не може този бранш... Не ви опонирам. Задавам въпроси, които вероятно ще се зададат други хора, пък от други браншове, които също имат нужда от увеличаване на възнагражденията, ще се зарадват да си подсигурят домакинството с жилище, което общината да им даде като социална подкрепа. Дайте да почнем от някъде. Дайте първо да набележим кои професии са ценни за града, кои са системните професии, на които ние разчитаме. Ето, водачите на градския транспорт са едни такива професии. Не може водачите на градския транспорт да работят в режим на постоянна преумора, да има постоянно... Това е факт за преумората и за часовете, разбрахме го и вчера. Да, те се натрупват, получават резиденти. Не е добре. Предлагаме, защото първо по отношение на жилищата, вече има подготвени проекти за реновиране на това, което са били и преди като общежития. Има и в Кремиковци, и в Бутонеци. Това е разказано на синдикатите. Те много добре приеха това нещо.
като още тази година започва реновирането на една от тия сгради и се подготвят техническите обследвания и проекти за реновиране на другите две. Така че аз се радвам, че и вие го подкрепяте това. Съответно и ще го видите в бюджета за тази за следващата година. Отделно аз това, което вие питахте за заплатите. Затова ние казахме, че заплатите са само един елемент от условията за труд. Ние идеално знаем и проблема с извънредния труд, проблем, примерно, такива битови проблеми, като липса на туалетни на крайни спирки. Затова в капиталовата програма, предполагам, сте видели, има средства и точно за тези туалетни. И много други мерки, които да подобрят привлекателността на градския транспорт, без да трябва постоянно да вдигаме с огромни проценти заплатите. Да, защото аз разбирам, че има и недостиг на кадри, за да се стига до тази преумора и извънреден труд. Абсолютно, да, и това е проблем. Да, и това е проблем, просто че в момента, както е системата в градския транспорт, моите шофьори взимат много ниски заплати и всъщност никой не иска да започне работа там. И затова точно ние търсим мерки, които първо да намалят тази разлика между заплатите на моите шофьори и на тези с голям стаж и други варианти, които също направят привлекателно не чрез заплата, а чрез други, както са жилища, евентуално по-добри условия за прием в детски градини и други мерки, които да привлекат младите служители. Добре, и да продължим с господин Младенов по отношение на другите браншове, които също могат да се ползват от такава социална подкрепа, говоря за жилища конкретно. Кои са те? Дайте да погледнем първо хората, които са в неравностойно социално положение. Има много хора, които са и в неравностойно здравословно положение. Трябва да погледнем към тези уязвими групи и те са от първостепенна важно за Българската социалистическа партия, защото унеправданите, това са нашите хора. Да, аз искам да питам това колегите от БСП, защо миналия мандат подкрепиха над 1400 общински жилища да бъдат продадени? Защото така постоянно намалява броя на общинските жилища, които няма може да предоставя на социално слабите. И второ най-вероятно, защото такъв е закона. Само, че там има наредба, която ние от началото на миналия мандат настояхме за промяна, така че да не се продават тези общински жилища. Не, то не е проблем на закон, проблем на редба на общински съвет, която се надявам сега вече в този мандат да подкрепите, когато трябва да изменим. Като е внесет, ще се запознаваме. Затова искам малко да се върна на това, което господин Георгиев пък е заявил, че приходите в общински бюджет са по-малко. Да, те са по-малко точно, защото миналата година имаше 80 милиона от приход от продажби на тези общински жилища. Тази година няма просто остатък. Не, ще има, но ще са с 40 милиона по-малко. И всъщност собствените приходи на общината нарастват много повече. Но тъй като ние не продаваме вече нашата общинска собственост, съответно имаме по-малко приходи от продажба на общинска собственост. А мисля, че никой не иска да разпродаваме имущество. Разбира се. Дълги години това беше практика в Столичната община. Не е нещо, което ние сме го добавили. Винаги сме били против. Дайте да се разберем. Ние не считаме, че даването на концесии и публично частни партньорства, за които откровено е скрит абсолютно частен интерес, е нещо, към което ние сме обърнати или е нещо, с което ние се съгласяваме. Напротив, ние считаме, че колкото се може повече дейности трябва да попадат в обхвата на услугите, които извършва Столична община. И това е нещо, което е важно за нас и е част от нашите приоритети и ще намери отражение и в политиките, които ние ще предложим спрямо бюджета. Ще следим тези политики. Без съмнение, когато дълги години една формация била част от местната власт, в случая говорим за местната власт, местното самоуправление. Има и такива въпроси, нали? Къде бяхте вие, когато се случи това, това и това и това? Вие сте подготвени да отговаряте, разбира се, господа. Аз може все пак някой да допълня. Финални думи, отиваме наистина към финал, тъй като времето ни изтече. Кажете финалните. Аз съжалявам, че покрай разговори за паметници не успяхме наистина време в дълбочина за бюджет, защото той е изключително важен. Аз искам поне да акцентирам, че тази година ще се дадат над 100 милиона за строеж на училища, на детски градини, за разширяване на съществуващи, така че наистина ние сериозно да намалим недостига на места и да започваме да преминаваме много повече места. Това е един основен проблем за режим. Даваме много повече пари за чистота на общинските битово-комунални стопанства, а не на частните фирми. Това също е важно нещо, което се надявам, че ще подкрепите. Дават се много повече пари за транспорта, не само като текущи разходи, но като инфраструктура. И което е ключово, създава се граждански бюджет за над 5 милиона, където гражданите във всеки район ще могат да гласуват кое е важно за тях в техния район. Признавам си, харесва ми да виждам единомислие по ключовите проблеми на софиянци и да има един диалог и пресечна точка между опозиция и мнозинство. Ясно е, че в политическия смисъл
Вие ще сте мнозинството и опозицията, но когато става въпрос за решаване на проблеми, мисля, че има достатъчно пресечни точки между вас. Разбира се. Значи, финал. За нас няма разминаване. За нас детските градини са важни. Чистотата е от изключителна важност. Разширяването на услугите, които падат в обхвата на общината, е от изключителна важност. Това е част и от нашата предизборна програма и това е нещо, което ние ще защитаваме и в рамките на този мандат. А колкото до избора на председател на общинския съвет, той винаги ще се получи. Явно, да видим, явно колегите ще появят достатъчен конструктивизъм в тези разговори. И мислете, според мен, винаги в тази посока. Всички тези проблеми, които оповестихте сега в ефира ни, че е възможно да бъдат решени, заедно с единомислие да се работи за София и за столичани, всъщност няма как да се случи и да тръгнат нещата да се работят, ако няма председател на Общински точно съвет. Така че се надявам следващата ни среща да бъде с добрата новина, че най-накрая Столичния общински съвет си има и председател. Благодаря ви, господа, за това, че отделихте от времето си и бяхте тук. Продължаваме с една реклама, уважаеми зрители.